Да. Тихо! Да, ама не. Това е много сериозно. В случай празника решихме да опростиме на Любо постоянния бан. Просто защото няма кой Това да не е бамва пожелание. Това какво сега? Амнистия ли се води? Това се води амнистия. Любо, амнистирам! Любо е амнистиран. Ако искаш влизай, ако искаш не влизай. Ако искаш пиши. Лъчо няма го вече. Ще те трие, ще те банва, каквото иска да прави. Но... Любо! Аз се бамвам от живота вече, вие от никакъв. Аз не съм нотариус, но съм юрист. Там е камерата. Стойка за урната. Чакай. Тук да няма да навяра. Както знаете, днес ще тегляме томбола. Наградата също знаете, това е безмоторен самолет. Серия модел, която ще дойде на 20-ти. Абе сега се обещава, бе. Официално ли? Аз сега обещавам. Да, не. И от мене 2 коня с каруца, айде. Това сте официално ли? Това да обеща, край. Край, значи на 20 ги чака. Както казва Венци, силни сме на обещания. Обещавам! Добре. Но това има кукла в ням шоу. Младежа ще тегли. Няма да тегли. Големия момент настъпи. Под напрежение ли сте всички? Кой иска 46-та? Гледам безумно. Успокойте се, защото ще вземат да станат ексцеси, моля. Успокойте се. Бъркам. Не съм бъркал друго. Айде сега и ти бъркай. Айде. Не, няма да ти дам. Няма. Бъркай. И само едно трябва да вземеш. Само едно. Ти го вижда. Ти гледай дали ще извади едно, той не вижда. Само едно. Още бъркай. Искам да кажа нещо. Кажи нещо. Който вземе наградата, го очакват 5 години и лоша любов. Оле! Ако беше изненада. Ако не се плати рекет. Още. Бъркай. Айде, бъркай едно ли ще стига. Вземи едно. Само едно. Дай ми едно на мен. Айде. Почти. М. Гергиров. Марио. Печели Марио. Реч, Марио! И какво беше 5 години лоша любов? Никаква любов! Как да му е? Нека го ходи бос. Честито! Тихо. Време е в хашо. Както знаете, председателя е еманация на българското социално общество. Тоест, само корупция и далавери. 20 лева. Тоест, това нещо струва 25 лева. Които аз, разбира се, бях предоставил любезно на човека, който тегли вода. Затова съвсем естествено аз да спечеля награда. И сега... Я задръж сега. И наградата е... Негова воля. Мирослав Неделчев. Това е Мирослав Неделчев. Миро, 46 Чая да го смъднаме. Спри лището си. Бъдете му се, ще припадне.
Thank you. Готово. Защо отиде? Правилно. Защо отиде? Снимайте го. Чакай малко. Покажи ми личето. Чакай сега, ето го да го чуя тук. Той е голям фен на тия машини и дълго време е работил. Той нали така кара всъщност? Питай го къде ще я сложи, на арматурното табло или във витрината вкъщи. Абсолютно безпристрастно. Това мога да гарантирам. Който се съмнява да разгърне останалите листите. Не. Чакай. Няма... Обаче, аз му описах писмо, и му пратих това нещо. Смете ми, че просто това нещо, нали? Румъния, България, сме с Аден. Дедка, кажи му Той с него се опитва да направи също. Отиваш в Рапало, отиваш в Рапало един така е стъпка. Аз в Санерно съм. Имам резервация. Имам резервация, викам на вашия. Значи за мен хобито е трънчано. Гледам го, Няма ли да вярвам да пия на сама. Как добре се разбираме с теб. Семейството, между другото е безмислено. Как добре се разбираме с теб. Аз забравяш да напишеш да едно липче какво продаваш. И на мен също ми стана подозрително. Нещо обадихме му сърде, само отговарях с да. Викам на пана, глупостта си това. Няма никой друг. И пак като стъпиш на италианската магистрала, е така здраво, камери, това е истински камери. В Австрия Втори път станах. това се слагите. Защото Не забравяй, че камерата има варио и не се безпокой, снимали сте. Не, вариш, размазваш. ни с вариш. Размазва оператора, айде така да го кажем. Стига толкова. Нещо да кажете? Ти дигни един пост сега. Храна, гадже, храна, жена и вече ни заема. 700 тона седмично. Си изпиват. Черно-бело искам. Трябва да има 3 утешителни награди и тогава... Така не интересно и изтеглят само един. Женева, там надолу. Женева сте ходили? Не беге от кадрото. Център е 3 часа на мислене, 3 часа влизане. Обаче се снимах пред Уиди. На здраве! Снимах се пред... Чакаш опашка, не мога да се снимаш, не мога да пиш колко да се снимаш. Там се наредим и братче, само се спълно се наредим. На здраве. Защо се аз? Или колите ухапа? Аз срещу не работя. Тя не е за игра. Кой е това? Лукал цистерна. Видях я. Викат за нещо друго. Има една друга цистерна. Аз се прибрах, като видях твоите техники. Това е супер компакт. Носите, мъкнете влакове, кога ще дадат нашата? Тъй, че сме момчета. Значи той има български говори с